Агенция за недвижими имоти Риелта ви приветства. Днес се пренасиме от слънчевата България на живописното крайбрежие на Южната Италия, в уютната Скалея. Това калабрийско градче на брега на Тиренско море покорява с хармонията на историята, природата и средиземноморския колорит. В това видео ще ви разкажем как да стигнете до Скалея и ще ви запознаем с районите, плажовете, магазините и местните празници и разбира се ще си поговорим за недвижимите имоти. Отправяме се на пътешествие. Да тръгваме! Как е най-добре да се стигне до Скалея? Най-близкото летище, оживеното летище на град Неапол, е главният транспортен пункт на юга на Италия. Имате три удобни варианта: наем на автомобил, комфортен автобус или нашият избор – влак. Бързо, удобно и комфортно. Ще започнем с трансфера до централната гара. Търсете ярки указатели Алибус. Това е вашият маршрут с автобус или маршрутно такси с крайна точка – железопътна гара на Неапол. Автобусната спирка е точно под указателите. Спирката на маршрутката на същото място вътре на паркинга. След 15 минути вие сте на мястото – величествената централна гара на Неапол. Сега най-важното – билет до Скалея. Официалният сайт на Trenitalia е вашият надежден помощник. Линк сме оставили долу в описанието. Покупката на билета е само няколко прости крачки. Посочваме точката на заминаване, Наполи Централе, избираме крайната спирка, Скалея Сан Доменико Талао, посочваме датата и времето на пътуването, избираме подходящия влак от предложените варианти, заплащаме с банкова карта и получаваме електронен билет с цялата информация за маршрута. Алтернативен вариант е покупка на билет непосредствено на гарата. На касите, разположени отляво от централния вход, първо взимаме номер в терминала на опашката, чрез удобни автомати за самообслужване. След покупката на билета, минаваме контрол през турникетите, предявяваме билета, следим за информация на таблото на заминаване, намираме своя влак и заемаме местата. Тези комфортни скоростни влакове преодоляват разстоянието до Скалея само за 2 часа и половина, 3 часа, развивайки скорост до 220 км в час. Между другото, от Рим времето на пътя ще бъде приблизително същото – около 3 часа с експресен влак. Особено удоволствие е да се любуваш през прозореца на невероятните пейзажи. Маслиновите горички и очарователните италиански селца създават неповторима атмосфера на пътешествието. Важен съвет – не го пропускайте. Когато влака спре в Скалея, ако вратите не са се отворили автоматично, не чакайте. Незабавно натиснете специално копче, разположено отстрани на всяка изходна врата, иначе рискувате да пропуснете необходимата спирка. И ето ние пристигнахме. Пред нас е съвременната реновирана гара на Скалея, посрещаща гостите със своя обновен облик. Градът се разделя на няколко района. Нека да се запознаем с най-интересните от тях. Разположеният на хълма Стар град е историческото сърце на Скалея. Така наричаната Долна Скалея е курортната зона край морето и района Понтано. Районът Петроза, разположен на един от хълмовете. Бая дел Карпино, на 2 км от центъра. Истинска морска идилия. Старият град е лабиринт от тесни улички, старинни църкви и арки, пренасящи ни в миналото. Това е жилищен район, където няма да намерите магазини, но понякога може да се натъкнете на очарователно ресторанче, за да си починете, вдишвайки дъха на стариното. Съвет: за разходка тук ще ви е необходима добра физическа форма, тъй като наименованието на града произхожда от думата скала, което означава стълба. Да не забравите да вземете със себе си вода. На границата на градския парк и морето се възвисява символът на града – кулата Торе Талао. Това е отбранителна кула на 16 век, една от 337 наблюдателни кули на крайбрежието. Интересно е, че в началото на 20 век тя е стояла на остров, а след това морето е отстъпило и сега тя се намира точно до плажа. В нея може да се попадне на платена екскурзия. Особено вълшебно тя изглежда на залез, когато последните лъчи на слънцето осветяват древните камъни. Слизайки от стария град, стигнете до централната пешеходна улица Вия Микеле Бянки. Тук, както подобава на центъра на града, са съсредоточени банките, магазините, уютните кафенета и сладоледаджийници,
където може да опитате истински италиански сладолед джелато. Долната Скалея е истински курортен рай. Широките плажове, ресторантите и морската алея създават неповторима морска атмосфера. Повечето сгради тук са построени през 1980-те години. Това са предимно кондоминиуми, аналози на българските комплекси. За обслужването на сградите са предвидени ежегодни вноски в кондоминиум или, както биха казали в България, с такса поддръжка. За разлика от стария град, това са по-съвременни жилищни комплекси. Сега тук активно тече реновация на фасадите и районът постепенно се преобразява. Районът Петроза е разположен на хълма. В този район апартаментите и таунхаусите могат да бъдат с невероятна гледка към морето и планините. Бая дел Карпино е малка част точно на брега на морето на залив с едноименно наименование. Тук са разположени вилите, малките къщи, таунхаусите и няколко малки частни плажа. Да стигнете до центъра на Скалея от тук може само с кола. Тиренското море се отличава със своята прозрачност, чистота и силно солената морска вода. Скалея разполага с повече от 3 км различни плажове. И с камъчета, и с пясък, повечето от които са отбелязани със синьо знаме на ЮНЕСКО. През летния сезон повечето плажове са платени. Това са така наречените лидота с плажни барове, чадъри, шезлонги, душове и тоалетни. Има и безплатни зони. Това е само част от това, което може да предложи Скалея. Скалея изгодно се отличава от по-популярните италиански курорти с достъпни цени, като същевременно има същото лазурно море и италианския колорит. Този район е известен със своята достъпност по сравнение с по-популярните италиански направления. Нека да разгледаме ценовите категории. По състояние май 2025 година. Най-бюджетните варианти остават от 23 до 40 000 евро. Това са малки едностайни и двустайни апартаменти, възможно изискващи ремонт в отдалечение от крайбрежната линия. Среден сегмент от 40 до 80 000 евро. Тук вече са представени двустайни и тристайни апартаменти в добро състояние, възможно с тераси, понякога в затворени жилищни комплекси. По-скъпи недвижими имоти. От 80 000 евро и значително по-нагоре, достигайки до 150-200 000 евро и повече за ексклузивни обекти. В тази категория са качествено реновирани и или просторни апартаменти, таунхауси, вили, които могат да бъдат с гледка към морето със собствена градина или басейн. Стойността зависи от няколко ключови фактора. Близост до морето, първата линия винаги е по-скъпа. Състоянието на обекта, ремонтът съществено увеличава цената. Тип на недвижими имот. Вилите и таунхаусите като правило имат по-висока цена, отколкото апартаментите или студията. Гледката от прозореца, панорамата на морето или планините добавят стойност. Инфраструктура, близост до магазини, ресторанти, транспортни възли е необходимо да се има предвид. Допълнителни удобства. Наличието на паркинг, басейн и охрана също влияят както на стойността, така и на комфорта. Като цяло, пазарът на недвижими имоти в Скалея предлага възможност както за бюджетна покупка, така и за придобиване на по-комфортно жилище до морето. Скалея днес има много динамичен пазар на недвижими имоти. Цените тук стабилно растат, а запитванията за качествени обекти само се увеличават. Това е именно този случай, когато решението за покупка изисква лична визита. Най-добрите предложения не се задържат дълго, а нюансите на разположение и състояние може да се оценят само на място. Тук ви очакват уютни магазинчета за гастрономически съкровища на Калабрия, ароматно маслиново масло, отлежали сирена, тръпчиво вино и най-свежите морски дарове. Регионът е известен със своите цитрони и уникален червен лук, идеални вкусни сувенири. Традиционни подаръци, напитки и деликатеси, маслиново масло, вино, сувенири, керамика, кукли в народни костюми, бродирани изделия. За ежедневни покупки работят големи вериги – Интерспар, Конът, Евроспин, МД и други. На втория етаж на Интерспар ще ви изненада огромния асортимент на китайския магазин.
от модни дрехи и обувки до домашни потреби. Миналата година отвориха магазин на веригата Кик. Да не пропуснете Scalea Village, голям търговски комплекс с бутици, супермаркет, магазин за китайски стоки и стоки за дома. GM Мегастор, рай за спортисти с приятни намаления. Юниевро, близо до магазин Конът. Най-добрият избор на битова техника. Лайфхак. Покупка от сайта на Юниевро ще ви излезе значително по-евтино, но ще се наложи да чакате доставката на товара. Ще ви напомним, че в нашия първи епизод вече ви показвахме колоритните местни пазари. И зеленчуковия и стоковия. Много хора след това питат: а кога ли работят? Ето го и отговора. Само в понеделник от 8-9 сутринта, примерно до 1. Но има много важен нюанс. Пазарите са отворени изключително през хубавото време. Ако капе дъжд, търговията няма да се състои, така че планирайте своите покупки, имайки предвид прогнозата. Относно мебелите, в Scalea има няколко малки магазина, където може да се намери всичко необходимо. Ако поискате по-голям избор, само на 15 минути път в Санта Мария дел Чедро работи хубав мебелен магазин Бама, а в описанието под видеото ви очаква полезен лайфхак. Линк на проверен сайт за мебели, през който поръчваме ние и нашите клиенти. Scalea е град, който може да празнува. Всяка година неговите улици се преобразяват от десетки ярки събития, но има два особени дни, когато тук цари съвършено вълшебна атмосфера. Какво да кажем, италианците могат да се наслаждават на всеки момент. На 15 юли градът застива в очакване. Започва празника на покровителницата на Scalea, Мадона дел Кармине. Нейната почитавана статуя, която се съхранява в историческата част на града в църквата на Света Мария Епископска, става център на всеобщото поклонение. А през септември градът отново избухва в цветове. Настъпва празника на Света Дева Мария дел Лауро. Нейната статуя се съхранява в едноименната църква, разположена близо до пешеходната зона. Днес ние заедно с вас ще се потопим в атмосферата на този празник. Ето как беше. Представете си, утрото започва с тържествена служба, но вече към обяд всички улици се напълват с музика, аромати на свежи печива и всеобща веселба. Целият ден градът живее като едно цяло. Улиците са напълнени от хора, навсякъде се чуват смях и музика, цари атмосфера на истински голям празник. Това е действително грандиозен празник за скромния размер на градчето. На централната улица от разноцветен пясък се създават удивителни картини. Градът се превръща в огромна художествена галерия под открито небе. И ето настъпва кулминацията. Под тържествените звуци на оркестъра по улиците се движи свещената процесия. Отпред е статуята на светата, обкръжена от духовници в празнични облекла и специални носачи с пишни кошници с цветя на главите. Шествието периодично спира за осъществяване на молитви, създавайки особена, почти медитативна атмосфера. А когато слънцето се скрива зад хоризонта, над Scalea се случва истинско чудо. Нощното небе се взривява с фантастичен 10-минутен фойерверк. Представете си ослепителни каскади на огън, трясък от който трепери земята и стотици хора замръзнали в единен възторг. Това не е просто фойерверк. Това е огнена симфония, където всяка искра все едно разказва историята на Калабрия. Нито един кадър не може да предаде цялата мощ на това зрелище. Ако случайно се окажете тук в празнични дни, задължително ще го почувствате сами. Това е онзи случай, когато италианската страст се проявява не в думи, а в огъня, цветовете и емоциите, които остават с вас завинаги. Scalea е мястото, където времето се забавя, а всяко кътче разказва своята история. Ние ви показахме само част от особеното кътче на Калабрия. Възможно вече и вие да поискате да се разходите по тези кълдоремени улички, да надникнете в семейните сергийки и да усетите спокойния ритъм на юга. А за тези, които разглеждат покупката на недвижими имоти, напомняме, ние професионално помагаме с избора както в Scalea, Италия, така и в Бургаския регион на България. Актуалните предложения винаги са достъпни на линка в описанието под видеото. Благодаря, че бяхте с нас в това пътешествие. До нови срещи под слънцето на Италия!